Участвахте в предните... Да, участвах вчера в протеста, да. Какво се случи? Ами, какво? Нормално минаха нещата. Единствено вчера жандармерия, когато намаляха хората, просто решиха, че няма смисъл да чакат повече. Атакуваха с палки, просто погониха хората да ги бият и да ги арестуват. Аз не можах да видя всичко. Аз видях едно момче просто с мегафон, което призова да заобиколим жандармерията. Един цивилен просто го хвана и го отнесе и просто го грабна момчето и го отнесе. Заедно с след това един полицай униформен и го закараха, си го взеха, си го арестуваха. А биеха ли хората? Жандармеристи и полицаи? Значи, те, които ги подгониха, аз просто не можах да видя. Останах малко в страни и мене ме гонеше един жандармерист, който вика бягай, аз просто прескочих едно високо заграждение и той нямаше как да дойде след мен да ме гони. Иначе просто очите му светиха, все едно съм убил децата. И след това просто видях на около на бензиностанцията, унижаваха, биха с палки едно момче, което беше облегнато с лице към един бус, беше облегнато. Няколко полицаи просто го биха с палки и го унижаваха, казаха му малумник, какво си мислиш, че правиш? И просто излишно, явно задържан и просто го малтретираха. Просто го унижаваха и малтретираха.